Най-големият български производител на парфюмерия и козметика Арома навърши 90 години. По случай юбилея на компанията стартира кампанията "90 години Арома, празнуваме красотата". Метростанцията на Софийския университет Свети Климент Охридски се превърна в сцена на събитие, което ще обиколи София, Благоевград, Плевен, Шумен и Велико Търново. Събитието на Арома илюстрира женската красота и настъпилите промени във времето за произвежданите от компанията продукти. Всеки участник в кампанията, станал част от красивата история на Арома, го очакват подаръци и много приятни изненади. "90 години Арома, празнуваме красотата". Повече за кампанията може да научите от сайта на Арома.